Здравейте, аз съм Илян Станков. Имам няколко компании, които всички са в сферата на образованието и просветата. За пореден път идвам на обучение на Code Transition, естествено водя хора от екипите си и отново съм останал изключително доволен. Нещото, което си взех от днешното обучение беше, че това да поставяш цели не решава проблемите, но това да си фокусирам върху правилните проблеми е една от най-добрите цели, които можеш да имаш. Съответно, в хода на обучението и упражненията, които правихме, установих, че един от проблемите, с които сме се сблъскали в момента в един от екипите ми, всъщност проблем е това, че се опитваме нещо простичко да му направим много сложно решение и съответно вече имам идея какво е простичкото решение, което ни трябва и съответно за един от другите ни бизнеси, тъй като доведох хора от различни екипи, установихме, че проблема, който имаме, не е оперативен, е в самия процес. И това е нещо, което трябва да преработим, за да проблема да изчезне. Горещо ги препоръчвам и с нетърпение чакам следващото обучение, на което ще дойда не само аз, но и отново ще доведа хора от моите екипи.